първоначално са задържани двама дилъри, които са на ниско ниво, които разпространяват в училищата марихуана, като единият е 16-годишен ученик, другият е на 21 години. Впоследствие беше задържано лицето, което организира цялата тази дейност, който е на 31 години. Той, на него се отчитат лицата един път седмично. Впоследствие беше задържано лицето, което доставя марихуаната. Той също е на 30 години. Лицето от Джулюница. В него при претърсванията бяха намерени около 3 кг марихуана. И стигнахме до основния разпространител, така нареченото депо, в частен дом в Джулюница. Намерихме при претърсване около 200 кг марихуана, която се доставя на въпросният дилър, който на по-късен етап предоставя на по-ниско ниво на дилърите, и те разпространяват по училищата.